Господин Димитров, здравейте. Здравейте. Минаха 3 години. Някаква равносметка направихте ли си за мандата? Всяка година си правим равносметка. Труден мандат, много труден мандат. Изключително труден, с много перипети. Много перипети? Много перипети, всестранно. Скандалите, като че ли го преследват напоследък? Не бих казал. Повече са инспирирани. Изкуствено, да, изкуствено създадени. COVID-кризата, емигрантска криза, правителствена криза, война. Това не е било никога. Аз такъв мандат назад, 30-40 години, едва ли имам. И на фона на всичко това, нещата върват. Верно, не всички обекти върват в посоката и времевия режим, какъвто искаме, но в крайна сметка се получава нещата. Борисов, вие че няма да сте кандидат на ГЕРБ, а вие даже не бяхте в България. Така сърдите ли му се задържа? Не, никога не мога да съда. Ние имахме разговор с него, може би 2-3 месеца преди това. Приятелски му споделих, че на този етап няма намерение да се кандидатирам. Това е причината. Ами тя е комплексна причината. Вие ли решихте или от партията причината? Не, партията не. Коя партия? Партията е господин Борисов. Партия ГЕРБ. Партия ГЕРБ е господин Борисов и господин Борисов е партия ГЕРБ. И затова исках разговор. Бех по друг повод. Бех на гости и споделих, казах, че време е вече да те, които сме понатижали вече и мръзнали на хората, да си по-отегли малко, да може млади да дойдат. Той се съгласи с мен. Сега, че ви е преценил тогава да го каже, това не виждам нищо лошо в това. Да, но вас да нямаше, може би трябваше и вие ще там да... Ако трябва да върнем назад, аз нямах и 100 дена. Толеранс стъпих тук. Ме ма губих още първия ден за стари грехове. Първия ден ма губих. Като кмет, за какво губих? За усилия, да, за екологична обстановка и така подобно. Така че, така е тръгнал и така ще върви. Не мога да го съда, защото така е преценил, така го е направил. През 2015 се кандидатирахте като независим, тогава въпреки всичко. Да. Сега, има ли вариант да размислите до като да дадат изборите? Значи тогава отидах и на Цветанов, в Менда Стоянов, казах, нека се върна, не искам да стоя в София да бъде депутат, да се върна, и Иван Тотев да си вземе втори мандат. Добре, добре, и оттам стига всичко. След това имах разговор с господин Борисов и вече нещата ги знаете по-нататък. Но държа да подчерта, че ако не бех излезнал, Тотев нямаше да вземе втори мандат. Анализаторите категорично го твърдят. Сигурен сте? Не, аз какво съм сигурен, хората го казват. Хората. Да, анализаторите. Добре, мандатите явно чувствате се уморен, така че няма да... Но, както ви казах в началото, като че ли скандалите върват след вас? Ето водната палата... Чакай. Да. Чакай. Водната палата. На някой ще им се върне в пъти. Водната палата ще се случи рано или късно. Окончателно ли го спряхте този проект? Не, ще има обсъждане. Важен е за Пловдив. Много сте прав, че е важен за Пловдив. Като върна кръговото, като почне задръсването, тогава ще видим колко страшно ще стане. Страшно за пловдивчани, за хората, които пътуват всеки ден отиват на работа. Защото на сесията чух такива недообмислени изказвания, че няма накъде. Просто за някои хора му фана жал, казвам. Жал му фана, че нивото им е стига до там. Не виждат напред. Какво прави впечатление в този спор? Аз би го нарекла спор, защото той е на ръба и на скандала. Мои приятели ми казват, в тези дискусии не видяхме много транспортни аргументи. Повечето бяха политически. Та ти първа ще има на 1 септември, мисля, че бъде. Тогава ще бъде дискусията. Аз поканих и най-добрите специалисти на България.
ако следите и пресата, изказват се и от София, от Пловдив, хора, които се занимават с пътища. А не се изказват женички 4 см щял да мърне сградата в едната посока и 1 см. Това не е сериозно. Вижте, трябва да е визията. Един управленец трябва да има визия за развитието на града. Там е тупик. Там стават задръстванията в град Пловдив. Това е едно от язвите, които рано или късно ще бъдат оправени. Окончателно казахте, че няма да го спирате, си те първа. Добре, като че ли не обяснихте добре на хората, защо точно е нужен този пробив? За да няма задръстване, за да има чист въздух, за да имаме най-бързия път от един край на града до другия, да не закъсват линейки, пожарни, да може по-бързо се приближат хората. Изследвания имаше ли? Имаше, разбира се. Проучване на трафика, части, колко коли минават? Проблема е, че не са обхванати изцяло и съседните кръстовища. Какво значи проучване? Има проучване, че има задръстване. Всеки ден спират коли на мост. Това е законно нарушение. Няма право да спират коли на мост, не знаете. Знам, че това съм. Да. Професионален. Аз съм сигурен, че в пъти хората, които го желаят, са много повече. Град Пловдив. Много повече. Защо тогава не срещнахте такава обществена подкрепа в града? Защото не се занимавал с партизански приеми. Затова. Защото когато го искат хора, ще го направят. Като не го искат, няма да го правят. В случая, като че ли бяхте... Не давам пари на хората, защото имам сведение, че са им давани на те, които протестираха, са платени. Кой е плащал? Не знам кой е плащал. Ние не сме разследващи. Аз констатирам, каквото ми дойде до мен. Защото основната атака точно по този казус, този важен за града казус, дойде от вашата партия. И от моята, да, така, и от някои други малички партии. Точно така, и те после трябва да правят избори, когато има задръстване, трябва да обяснят защо има задръстване, защото ще дойде някой да пита, защо не го оправихте. Съвсем скоро ще дойде това време. Защото това е проблем, който трябва да бъде решен. Други казват, че мостът е нисък, той трябва да се вдигне преди да почне да се копае тунел. Няма. Айде, сериозно говорим. Добре, сериозно. Склонен ли сте да пренасочите тези пари към други проекти? И зависи от мене. Които са ми дали парите, те ще кажат. Има идеи за сградата на БНБ, бившка? Може да има идеи. Трябва тези, които отпускат парите, те да кажат. Няма как банките да ви отпукнат пари за апартамент, вие да отидете си купите лекова. Автомобил няма как да стане. Като казахте за банките, заради спирането на пробива, има ли вероятност Пловдив да загуби част от това финансиране по това? Възможно е, и това е възможно, разбира се, че и това е възможно. Говорили ли сте с банковите институции, какво казвате? Ами възможно е, те не искат да има проблем, да има недоволство сред гражданите, защото в един момент виждат по преданията, че 5-6 по-кресливи граждани не искат проблем. В същото време стават задръстени. Всички ние попадаме ежедневно в тези задръстени. И проблемът става все по-голям. Нямаме околовръстно. Аз ще се радвам да отидем всички заедно, да искаме околовръстно, защото Пловдив така не може да съществува повече. Околовръстното някак се строят го, обаче изглежда тясно. Не, това не е строителство, това е рехабилитация. Много от строителство. Трябва от кръглото, което направих аз на село Градско, да продължи до Скобелева майка. Да имаме външен ринг. Нямаме ли външен ринг? Всичко влиза в града. Влизат по 6 милиона коли всеки месец в град Пловдив. Влизат и излизат. Отделно има коли, които си събъдат. Не излизат. 6 милиона коли. Това кръстовище минават по 4 хиляди на час. Също. И как няма да го глобяват за екология? Да, ще го глобяват. Разбира се. Да. Защото година ред нищо не е правено в тази посока. Местени са станциите от един край, другия край и до там. Пари не са отделени за екология. Други две общини има в град Пловдив, които не знам някакви други в Европа дали има такъв случай аналог. Да, подехте една кампания за присъединяване Белащица. Тя се продължава. Не са ме подел аз. Това си жителите, които живеят, те искат да дойдат в Пловдив. Аз насила никой не мога да накарам. Мисля, че това е правилното. Рано или късно и това ще се случи. Но този механизъм как точно ще стане? Вие не можете така механично, примерно, искаме Марица, искаме Родопи, хайде да... Не може, с референдум става.
С референдум. На времето е стало с указ, а вече и в новите времена е с референдум. Жителите трябва да гласуват. В последните избори 50% колко са гласували. Ако те го желаят, насилно не става нищо. Няма да се да се случи. Друго, което така предизвика дискусия в зала строител, предложихте да, за община Пловдив да я закупи. Да. И то за доста солидна сума, 6 милиона. Не е толкова солидна сума, като имате пред зала трябва да се съща в София при 10, колко 11 години, за 10 милиона купиха. 11 милиона, 10 или 11 милиона. И я дадаха на общината. Същия случай беше с... Имаше... Не е ли много амортизирана тази сграда? Вие ще трябва да дадете още толкова за... Не, ние няма. Даваме на клубовете на волейбол, баскетбол и те си... Те ще ремонтират така? Да, те си ремонтират, си играят вътре мачовете, няма да плащат на другите зали, защото няма и къде тръгнат децата. Всеки един квартал трябва да има такъв зал. Всеки един квартал. Както и в Западни, сега ще направим две зали. Но на мен не ми са безразлични. Децата, наши деца, нашето бъдеще не са ми безразлични. Трябва да спортуват. И вие като би спортист, тази тема ви е така при сърце. Да. Да, но имате... Но това не ми пречи и музеи, изложбени зали да създаваме. Разкопки, да ги показвам на обществото. Тоест, не БТП 12 години, помните. Бехме млади тогава, когато се говореше за НБТП. Ето, спасибо. Прави се. Източна порта, от кога се говори. Ето, ще има. Така че, някои, които, както казах, се скандали. Накрая, като свърши мандат, аз имам една папка, тук мога да ви дам да разгледате. Като свърши мандат и ударя чертата, ще остават много очудени. За толкова време, колко пари са влезали в Пловдив, колко обекти са реализирани. Въпреки всичко. Въпреки всичко. Този транспортен проект, щяхте да го прави телевизия, в един момент ще стартира, обаче така и не тръгна този транспорт. Съдърса с Индърса са на момента. Депозитът го изтеглихме. Момент със Съдърса. Само бяха похарчени над 40 милиона, а задръстването по това става все по-голямо. Точно така. За умни си потари и така нататък, но това не съм го правил аз. Няма ли някакъв начин все пак от Индра да дойдат и да си... Беха, но не иска да си възобновят проекта. Като точно. Минавате покрай спирките, има и паметници, дето приличат да, на банкомати. Да, те са устарели, точно така прав си. Не е ли време да се изхвърлят тези? Ми сега има нов проект, да видим. Нов проект, да да си... Не, да ломиш, се справим с... Тези умни светофари, нямаше Пловдив, нямаше секция за десен завой. Секция за десен завой нямаше. Чувал съм, че тези паметници, едната струва, мисля, че 20-30 хиляди лева. Няма представа, трябва да проверите. Аз съм се проверявал, но горе долу толкова. Скоро, го казвате с Пловдив си. Да. И така стоят. Да, но мен има един срам от тях. Пловдив е платил едни пари. Да, точно така. Ние сме платили едни пари. И няма ли механизъм, по който тези хора да върнат парите или да дадат да свършат работа? Казвам и пак, съдим ги в момента, съдим се с Индра. На какъв етап е? Еми, на какъв етап? Европейско законодателство, ще видим как ще стане, въобще. Те са държавна структура. Мисля, че и в Румъния са правили, не съм сигурен дали в Бургас не са правили пак. Такива транспортни проекти. Но това е, пак ви казвам, това е... И там ли има такива проблеми също? Мисля, че има подобни проблеми. Добре. Друг важен проблем. Марица. Всеки ден минавам и виждам, че водата на места се губи вече. Що не почистите тази? Значи, хубави въпроси задават, има... Трябва да ги почнем... От кога не е почистена Марица? Времето, мисля, че на вашия предшественик Славчо Атанасов. Мисля, че да не е и преди това. То там. Не бете пел кога. Хубаво е да... да се знае на хронологията да се казва. Значи не е чистина. На мен е 9 милиона лева. Защо? Защо? Да, защото на мен е 9 милиона лева. От Да България скочиха, че било незаконно. Правителство отпуснаха. Имаше и начин как се почисти. Спряхме ги. Защо го спряхме? Еми, защото... Казаха, че незаконно шалва, че е да сезират прокуратурата и така на 9 милиона лева отпусна правителството, го си Борисов. 9 милиона лева. След това милион и половина, които стоят още, които сега ги давам и обявих частично бедствено положение, отиди до София, да не са пак проблеми.
И сега обявихме поръчки, дано да не става. Моля всеки ден да не стане наводнение. Вижте, Западните Балкани, какво се случва един ден. Когато изберем изпълнител, даже обвиниха, че вече някой влиза да чисти, едва ли не сме го избрали за изпълнител, което не е така. Като има избран изпълнител, фирма, която влезе да почисти. И това се случи. Макар че за корморади трябва да мислим къде да кацат, а от друга страна, в коритото не трябва да има никаква растителност. Вижте какви парадокси. Добре. Трябва да се борим всеки ден. Добре, чакайте сега. Вижте, сега ще обявите много обществено. Обявено е вече. Обявено, да. Обявено, да. Еми тя, ако се забави, примерно, при това време, задава се тежък, тежки да, се. Същия въпрос, точно същия въпрос го зададах на вашите колеги, когато спряхме. Казах, не дай си Боже, стане нещо, наводнение, вие тук същи се съберете и ще му питате. Ама други въпроси ще ми задавате. Това е в общинския съвет, когато ги спрях тези 9 милиона грана. Помни, 2003-та ли беше 2005-та, когато пета. Беше пета, водата да. Беше най-толкова от ръба. Пета. И пета беше август месец вече. Вижте ми гарантира, че и сега няма. Гарантира тогава, пуснах един язовир. За ваше сведение, над съединение ставаха язовир, който ще ще прелее и може би ще станат по-големи били. Но това не е много проблем. Трябва да се чисти реката, трябва да има проводимост и трябва наистина града да се обърне към Марица. Това оговори, всеки оговори. Ма това много управници преди вас са оговорили. Да, и се беше Лодев е обърнат, обърнал гръб на Марица. Точно, истина, истина е това. Вижте го това проект, който му направихме. Проект, харесва ли ви? За социализацията. Тя социализация, ми не знам. Туалет да има ли, чешмички има ли? Има ли къде един сок да си купите да изпиете? И той трябва, нали трябва да обърне към Марица. Други градове, където край реката кипи живот. Тук няма как. Има 2-3 катерушки. Има 2-3 капанчета и това са. Не, капанчета няма. Мисля, че има около пешеходно. Това, което е направено, новото няма нещо. Има катерушки. Или скалички наредени. Ама точно заради това пък имахте проблеми с водната, с проливата от водната повърта. Че част от този проект влиза, ние ще го възстановим, не е толкова. Но там пък има и друг проблем, как е приеман този проект. Ама той и това ще дойде, и на това ще му дойде. Че уличната регулация не е спазена? Да. Виждам. Питащия ви поглед за това да. Така. През тези 3 години прави впечатление, че на много важни ваши така, предложения общински съветници от ГЕРБ всъщност гласуват против. Правилно сте забелязали. Ами, то не е много трудно. Ама трябва тях да питаш, защо реагират така? Трябва тях да питаш, аз не знам. Макар че работим да станат те общински съветници, с сърце работим да станат. С вас говоря, защо? Защо го гласувам срещу вас? И аз нямам отговор. Някой ще го обяснява, че воювате с бившият кмет Иван Тотов. Аз не воювам с никой. Лидера на ГЕРБ. Лидера на ГЕРБ и един, той е в София, господин Борисов се казва. Градският председател. Точно, това е друго. Защото лидер не може да бъде назначен, лидер се ражда. Защо трябва да пити тях? Защото има и хубави решения. Аз не воювам с никой, пак ви казвам. Нямам намерение това. Аз работя и обичам да говоря с действия си, показвам. Ще дойде време и ще говоря. Ще дойде време и ще кажа много истинички. Спомням си на времето, имаше така битки в СДС и СДС загуби властта. Точно така, да. Сподих, поне е така ясен пример. Да. Обикновено, когато имах скандали... Ба няма скандали, чакай, дай се разберем. Аз съм редови член. Има напрежение. При мен няма напрежение. Аз съм редови член. Аз не взимам отношение в управлението на местната структура. Други носят отговорност. Ама ли сте кмета? Избрана. Точно от града. Точно така. От град Пловдив. И съм кмет на град Пловдив. От партия ГЕРБ. И трябва да бъдем заедно и да работим за доброто на град, на благоспасяеми ни град Пловдив. Ще станат ли стадионите на Пловдив? На Ботев и на Лох? Ще станат стадионите, ще трябват още пари и ще станат стадионите. Защото колко пари? Всеки вторник. Това вече го кажа, така се прави.
Защото и това е другата точка, по която постоянно ескалира през няколко месеца. Да, която 8 години никой не беше сетил. Господин Борисов даде парите и сега сетих всички. 8 години никой не си мръдна пръста. Не стана ли така? Да даде малко за добро и в един момент предизвикахме много скандали. Предимно около по-големия стадион. Това го има, но някъде, от някъде се инспирират тези скандали. Някъде те не са от само себе си. Добре, преди време казахте, че Пловдив няма и толкова пари да завърши примерно целия стадион. Няма как. Да, си мога да се реши, да завършим детски градини, училища, имаме и инфраструктурни обекти. Добре, но капиталът може да бъде завършен? Капиталът част в бюджета за такива разходи 30 милиона, не повече. А имаме много обекти, чакат да се довършат. Да, но противниците казват, бяха заделени толкова, после още толкова, после пак, кога най-после ще видим. Нали? Вижте, като почнахме още в началото, значи 54 милиона трябва, без да е дошла кризата. Става, че всички договори трябва да се актуализират, значи стане малко по-скъп ще бъде. При всички случаи. Ние ги нямаме тези пари, не почнем с 25, после 12, после 3 отделихме бюджета. А колко са усвоени до сега, примерно за колежа? Ами те 12 не са. Беше някъде около 18-20 милиона. Сега са малко повече, 20 милиона са, но тези 12 не са пипали, те сега ти първо ще влезат. А защо, примерно, не се усвояват по-бързо? Защото това е строителство, защото не може, защото за година и половина, няма и две години. Декември месец почина. Значи година, не е половина, година и 10 месеца. И това е направено. Малко хора могат като мен за година и половина да направят съвсем бързо ще се. С препроектирането. Усещам отчаяние. Ма тогава бяхте областен. Областен никой не им пречи. Да. За година и половина препроектирани, спирани, препроектирани. Имаше само едно кръгло, вижте ги, 5 кръгови. Нямаше локали, нямаше осветление. Вижте го все на градско за хубите. Най-добрият републикански път. Но като никой не ти пречи, никой не се противопоставя. Добре. Като една колежка. 9 милиона дадаха за градоболна болница. Тя успя да ги спре. И вчера ми изгледа с интервю една. Интервю по-бързо искала Пловдив да се развива и да такова. Но ще дойде време, ще има отговора на всички. И то в най-неподходящия за тях момент. Кой какво е сторил? За госпожа Каназирева? Не, ще дойде време и ще разберете. Защото ако говорите за общия устройствен план, за това ще я го питам. Така, според вас този нов план работиш ли? Работиш ли? Предстои утре ще нека на сесия. Да, в Линкън гледаха, в Министерството регионалното гледаха, тук в Рил сега. Има забележка, че ще се получи презастрояване. Ами града, рано или късно, ние не излезем от тези територии, които сме опасени от табелата, или 100 квадратни километри. Това е града. Рано или късно той, вижте колко хора, какви коли има. Пазарджик, Смолен. Чрез скрити похвати, заложени капани в ОЛП ще се разреши презастрояване, примерно в много зелени площи. Примерно отзад, братската могила, Розарио. Би там е намален, кинта е намален. Ако сега остане в този си вид, ще може да се застои. Всички са намалени, показатели са намалени. И утре е трябва. Тоест, вие казвате точно обратното. Няма, там, няма, ние не е по-висок от 3,5 кинта. Преди имаше и 5 нагоре. Но там е изключително зелена територия. Там си е, да, но там има и собственици. Ние взехме едната и оставихме за винаги да бъде зелена. Там, между другото, беше Розарио, аз не знам вие дали... Знам, аз съм правил кампания. И аз съм бил там. Да, аз съм изчистих кмет на район Западен. Изчистих първото парче, което е, да. По време на нашата кампания. Да, общо. Но и там се остана там имаше, да беше частно. То не е гора. Там беше, имаше рози, имаше дървесни видове, но тук там е рядки дървесни видове. Това сега е самозалесено. И създава печен, че е гора, но то не е. Тук се изчиства и се вижда леите. Там съм учил. Точно тогава и аз... Да, да. Точно тогава изчистихме алеята. Още го ползват хората. Гражданите нямаше осветление, прекарах ток. Крива спица им дадах и там да си правят момчета, да се тренират. Хубави задачи. И гарантирате ли, че
там този парк няма в един момент да се превърне в жилище. Ами то си има показатели, вижте, има си показатели, те се спазват, то няма как. Има си собственици. Така, добре, да ви питам за панаира. Днес дори има така доста дискусии. Бизнесът за Пловдив излезе с позиция, други политически сили. Ще защитите ли интереса на Пловдив? Как да го защитам интереса, господ вас? Пловдив да запази някакво влияние в своето собствено да се запази. Еми, не знам. Не знаете. Нито съм економист, нито съм кмет. Моята работа е да питам. И да кажа и да... Това е вашата работа в живота си, общо взето е това. Трябва да питаме. Дай в ефир да ни го казвам. Еми, и да го кажете в ефир, нали знаете, да наша работа е да свърхне малко. Каквото и да кажа, все ще са виновни. Така че оставих на бащиците, те са умни хора, в общинския съвет, да преценят. Тоест утре? Утре да решат на сесията. 51 човек има, уникално избрани от хората. Представят ли статка? Да. Добре. Да почнахме с равносметката. Рано ли? Още за равносметка. Еми, рано има още много неща да се довършват. Има неща да се довършват. С какво се гордеете най-много за тези три години? С какво? И отколко така бихте казали, че е срам? Нищо има срам. От нищо? Не. А с кое най-много се гордеете? Ми с почните детски градини, завършени детски градини, ясно. В началото, когато каза, че 12 ще направим, някои скептично се подсмихваха. С 7 двата водни цикъл, другия водни цикъл, Южен конен колектор, Христо Ботев, също сменихме тръбите, Модър Царевец, пробива под гарата, пречиствателна станция. Да, но не беше ли нужно малко по-добро планиране, за да се избегнат тези огромни... Това планиране става в годините, не става за 4 години. Това става в години на предвизия, те го казах, когато за пробива под гарата, под водната колата. Когато години наред не е правено нищо важен инфраструктурен проект, е така се струпва да виднеш. И който има силата да ги направи и дързостта, ще понесе и плюсовите и минусите. Какви проекти предстои сега, последната година да реализирате? Какво ще се направите? Ще гледаме да завършим тези, които се започнат и нови проекти големи няма да има. С екипа ми така провеждаме срещи, да завършим това, което е започнато и евентуално двете зали ще бъдат важни за района. Там, още като районен кмет, запазих това място. Отретих за спорт и ще се радвам наистина да бъде избран изпълнител, да ги има две зали, да ги дадем на баскетбол и на волейбол. Но и там цените скочиха? Ами те в магазина скачат цените. Насякъде скачат цените. Колкото по-събавим, защото ви казах в началото на мандата, не теглим заемите. Тогава парите беха други. Сега нищо няма да плащаме. Този заем, който сме теглили, сега нищо няма да връщаме. Но не чуват някой, който никога не е теглил заем, не е кредит, не е теглил. Не трябваше да бъдете по-настоятелен. Колко по-настоятелен? Защото още излизането обявихте заедно в един момент. Не, имам лиши начин. Има си технологично време. А от мен, което е зависело, всичко съм го направил на време. Ако може да върнете време в назад, с какво бихте започнали? Тук не. Е, има неща, да, които бих започнал по-друго. Значи, коректно ви казвам, да, така е. Бихте ли се захванали пак в водната палата? Да. И на друг проект? Да, защо? Водната палата, чак се. Защото прави впечатление, че това като че ли беше препъни камъка. На кое? И малко след това Борисов ви вече няма. Аз преди това съм с Борисов. Това са на някои в главите измишлятели. Гарантирам го. Той Борисов нали го каза? Вика, вие мислите, че ако не съм говорил с Зико, ще излезе да го каже това нещо. А преди това ме питал, важно ли ти? Викам, да, важно е за града, а не за мен. Защото някои го подвеждат. Че тези пари могат да се пренасочат за стадион, не могат, те пари се питнат. Те ти ги дават за там. Това е факт. Не, няма такова нещо. Той го каза, не е необходимо аз да го казвам. Така, ама вие мислите ли, че аз по реши се няма да го направя? И първи от бюджета на Енат. Е, на Енат никой не е успял. Ами не, то не е на Енат, това е в полза на хората.
На едната някой само. Да. Пече човека. Не, защото. Десет. По принцип, възприето, че. Сутрин от 8 часа. Да прете едно интервю там от тези, които очакват. Полиминал съм, говорил съм. И какво казват? Искат или не искат? Никой искат, нали? 80% абсурд. Е, за това става просто. Сега аз лично това става аз съм от ухата, понякога съм чакал 40-50 минути, докато стигна до... За това става просто. Имаме приятели, които живеят. Голямо по нас, сега ще го почнем. Рогошко ще го почнем. Това са все неща, които години наред са неглижирани. Затова и казах, накрая като направим отчета, много хора ще останат изненадани. Като казваме за Борисов, преди имаше един много хубав портрет тук. Пак с мен тук. А това е снимка? Да. С вас, но преди беше друг. Това беше с униформа. С униформа, да. Отиди в друг кабинет. Служи го в други кабинет. Тоест няма нищо с това, че... Не, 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 не. Пак ви казвам, виж сега. И той го казва. Ние първо сме приятели. Ние се познаваме преди да го има ГЕРБ. Никога, ето гарантирам, казвам, нито ще бъда в друга партия, нито ще чуете да кажа лоша дума за него. Може да греши някъде, аз съм го казвам. Може би нещо аз ще го направя по друг начин, той както го прави. Но той вижда напред и някой път съм искал да му кажа нещо и мине време, като направи го така, право го и излезе прав. Но той има повече информация. Никога няма да запълно съдва. Като какъв меч ще запълни Пловдивчани? Ай, това ще пъти тях. Ще пъти Пловдивчани. Благодаря. Аз благодаря. Пожелавам успех. А, може би пропуснахме една тема за украинците. Тя е много важна. Да. Сочат Пловдив като пример за отношение към изпаднали беда. Така е, ние първи ги послушахме. И един баскетболен бол не можа да се прибере, момичите се дойдоха по анцето. Един шофьор няма да забравя. Първият украинец, който беше. Беше тук веднага. Свършихме работа тогава на областния господин Иванов, защото той беше изпаднал без изходица. Той нямаше какво да направи. И предложихме. Болността, по-дълго. Ето виж, този човек преди колко години си отишъл, още помага на Пловдивчани, по-дълго. И те са там, настанени са там. Имахме среща вчера с посланика на Украина и с почта. Колко души вече живеят там? И 60 човека. Учат, живеят, курсове им организираме. Чувстват се като в родината си. Дано свърши, дано свърши тази война по-бързо. Не е приятно за никой християни да се избиват. А сега да... Не бива. Виолета Малева, президента на спортен клуб Чепилски, тя също взе две момичета състезателки. Да. Клуба изпитва затруднение за финансирането и издръжката на тези две момичета. Общината не може ли по някакъв начин да се намеси да помогне? А тези момичета са готови да се състезават за Пловдив. Виолета, познавам се. Може да се видим, да обсъдим. Става въпрос за неголеми суми. Тя колко суми ти ги не можеш. Трябва общински съвет да гласуват суми. Да. Кмета не може да своя глава да разпределя бюджета на общината. Давате ли дума, че се свържете с Виолета? Да... Давате ли дума? Те давам дума. Има доста още в такова състояние. Защото има и волейболен, баскетболен отбор, има футболни отбори. Така е. Така е. А, да дигнем ли данъците? Искате ли да дигнем данъците? Никой не иска да дигне данъците. Ето вижте, взехте ли го разпитвате. Взехте инициатива. Откъде да дойдат парите и парите откъде да дойдат? Значи всички искаме да не е хубаво, да не е приветливо, чисто. Града се чисти с колкото на цената на една кутия цигари на месец, на човек,